Здравейте! Радвам се, че останахте така до края. Здравейте и на вас. Здравейте. Как сте? Добре. Обикновено от другата страна, от твоята страна. Ние задаваме въпросите. И аз се радвам да ви видя, че не са ви дръпнали за някоя кметска кандидатура внезапно и вас. Но да започнем с така първия въпрос. Чухме го по различни начини. Първо, как се произнася Executive Search и какво е то? Executive Search, правилно. Супер. И какво представлява вашата работа? Услуга насочена към организации, които търсят високо квалифицирани професионалисти. И не само такива специфични роли, които може би не стоят толкова високо в иерархията на дадена компания, но пък са ключови и важни за успешността на бизнеса. Ясно. Сложно. Също така. Как го правите? Каква е стратегията ви, за да можете да привлечете, за да можете да оцените тези таланти? Прозрачна комуникация. Към? Към клиента и към талантите. Изключително много го оценяват. Прозрачната комуникация, да сме откровени с тях. Всъщност, в момента, в който правим срещите си с клиентите, те са изключително подробни, така задаваме доста неудобни въпроси понякога за културата. Най-често задаваме въпроси, освен за това какво се търси, защото ясно, имаме JD-то пред нас, знаеме какви са техническите изисквания, но най-важно да разберем каква е културата в компанията и всъщност, разбирайки каква е културата, можем по най-лесния начин да намерим човека за тях, защото става въпрос за високи, квалифицирани кадри, които вече с установени личностни качества. Ние не можем да ги променим. Така че е много важно тези лидери да бъдат позиционирани в правилната компания с правилната култура. Ясно. Последните години, 3 така да кажем, бяха доста динамични. Как това се отрази на вашата работа, както от гледна точка на вашите клиенти, компаниите, а и също така от гледна точка на кандидатите? Тя продължава да е динамична, както вътре в компаниите, така и на пазара на труда. Много от колегите споделиха, че компаниите се оплакват, че няма хора. По-скоро би трябвало да са доста гъвкави, да чуят изискванията и на самите кандидати, които кандидатстват за дадена позиция. Не само да гледат професионални и технически качества, ами да бъдат пак гъвкави, да направят компромис. Със сигурност има точния човек, който да се присъедини към тях. Просто отнема малко повече време, но за това трябва да има търпение от двете страни. Абсолютно. Наистина предизвикателно. А кое е най-голямото предизвикателство във вашата работа? Това да беше само едно. Естествено е добре. Да си медиатор Абсолютно. Между бизнес партньора и кандидата. Да може правилно да комуникираш изискванията на клиента и на кандидата през целия процес, да си абсолютно прозрачен, откровен, защото ние в HRS работим с каузата не само да назначим човек някъде, ами той да остане там дългосрочно. Да са доволни всички страни, защото малко или много ние имаме пръст и участваме в това да се вземе решение. Звучи и доста така бутиково в някаква степен. Всъщност, какъв тип компании, от какви индустрии най-често се обръщат към вашите услуги? Всякакъв тип компании. Без значение дали е голяма международна компания или малък стартъп, българска, всякакъв тип компании. Абсолютно всякакъв тип, във всяка една индустрия. Може би някои по-типични, така виждаме един голям бум в IT индустрията, но също така и от производства или наистина абсолютно отворен? Абсолютно всякакъв тип.
Нямаме граница. А чисто географски, вие в София оперирате или имате и други офиси? Точно така, централният офис е в София, имаме офис в Пловдив, имаме чисто нов офис в Варна, имаме офиси в Румъния и чисто нов офис в Германия. Страхотно. Да, разширяваме се. Тоест географски не е България. Само базирано, не само в София, дори не само в България. Добре, кои са така трите ви основни качества, които допринасят, защото обичаме числото 3, нали? Тримата брати е златната ябълка, но кои са трите качества, които допринасят за качественото изпълнение на услугата Executive Search? Първото и най-важното е качеството. Второто е бързината. И третото е до такава степен да вникнеш в изискванията и да разбереш изискванията на клиента, за да можеш по бърз и качествен начин да му съдействаш и да му намериш най-правилния талант. Чудесно. Говорихме до сега доста за фирмите, но нека да пренесем малко фокуса и от другата страна, на която вие сте медиатор, именно кандидатите. Смятате ли, че по някакъв начин, или вярно ли е това твърдение, че вие променяте животи? Абсолютно да. Променяме животи. Лично аз имам кандидати, които много дълги години живеят в чужбина, решават да се преберат в България. Това са високи кадри. Пак искам да обърна внимание, че са високи кадри. Съответно, ги прибираме в България на абсолютно същите позиции или по-високи, с почти същите пакети. И обратното. Имаме кадри, които от България са преместени, позиционирани в чужбина. Така че категорично променяме животи. Конфиденциално ли или може ли да ни дадете някакъв пример за дадена, може да не е фирма, но позиция, така да анонимизирате профила, както е жаргона? Веднага бих дала пример с клиент, който вече може би 5 години работиме заедно. Перно Рикар е единия пример. Дамата, която е позиционирана на позиция маркетинг менеджер в България, вече е маркетинг менеджер в хедквартъра на Перно Рикар, българка. Така че съм горда с това назначение. Продължаваме, разбира се, да работим заедно. Другата компания ще я запазя в тайна, защото са изключително сенситивни компаниите от фармацевтичния сектор. Така че, господин, който е на доста висока позиция в чужбина, 18 години е там, практикуваш лекар, го прибрахме в България на доста висока позиция в една от гигантите. Така че това е другата история. Самите те ми казаха, ви промени живота ми. Така че да, променяме животи пак. Това е прекрасно. В крайна сметка всички сме сблъскани с липсата на кадри. Ако можем да привлечем още отвън такива, които да дойдат и да разширят и възможностите и компетенциите, също така и пазара на труда, това е чудесно. Вашата работа също така носи със себе си и много интеракция с хора. Може би понякога прекалено много. Имате ли така някоя по-интересна случка и нещо, което се е случило, което би искали да споделите с публиката? Колко време имаме? Имаме ли? Бара няма да затваря. Да не мъчим хората, има бара. Колеги на бара ни чакат. Натаска? Много са. Така или иначе закъсняваме с програмата, така че няма да отнемам време. Нещо, ако искате да кажем като послание от вашата работа, с което да затворим панела, защото разбрахме, че променяте животи на кандидати, помагате на компании. Какво да бъде посланието, с което да си тръгнем всички от тази вечер? Хората да са по-гъвкави, компаниите също. Преди да започнат с търсене на конкретен професионалист,
абсолютно да са наясно какво търсят и с какво биха направили компромис. Това нещо би спестило време на всички и със сигурност ще си намерят техния човек. Чудесно. Благодаря ви. И ние благодарим. И ние.